There's another universe. Please make some noise. Give me a И здравейте, страхотни хора, аз съм Иван и просто започнах да снимам видео и то спря. Не знам защо, може би, защото телефона ми е горещ, но в Лида Василич има летен апдейт и вижте, просто наистина, това ако ще да ви казвам, че миналата година да обърнем внимание, че летният апдейт го пуснаха на 3 септември, а сега го пуснаха на 23 юли. И се върши на 7 август. И просто, когато го видях преди малко, много се развълнувах и нямам търпение, просто съжалявам, че говорих по-малко, но нека да влизаме, просто нямам търпение. Само да не ми спре видеото пак. Че верно телефона ми... Малека се опари. Как може да е толкова гореш, бе? Аз преди 1 час бях навънка, не преди 5 минути. Ама нищо. Дано да не изпрат. О, не зарежда лечето, това ще можем да разгледаме, нека да видим набързо. Наистина не съм влизал. Хора. Това нещо отгоре са го променили, вижте. Вижте по какъв различен начин. И излиза кой е биста. Преди не излизаше. Изписа кой на компютър. Това е много яко. Хора, наистина ви казвам, наистина не ви лъжа, въобще не съм играл. Просто, защото вчера снимах на Murder Mystery и мислех на нея да снимам и гледам и влизам в Roblox и гледам, че има нов апдейт на Влида Василич. И се надявам този път да ми се чува микрофона. Но аз мисля, че ми се чува, защото отгоре излиза с зелена точка. Дано да се чува. Защото ако не се чува, ще го снимам наново. Наистина, сега влизам и виждам, че има нов апдейт. Наистина. Вчера нямаше, а пък и днеска и не съм влизал. Вау, хора! Новите чукове какви ли ще са, просто по-ще ги отворя, защото да нема фани биста. И се надявам да се чувам този път, защото микрофона ми беше спрям преди. Тоест вчера. И... така, хора. Не. Чао! Хора! Вай, как избягах. Надолу. Там това да си купа, мисля, че да не съм да се подкрепа. Това ми стои. Всъщност вие това нещо не виждате. Мале хора, днеска много летни неща се случиха. Като тръгнем от сутринта, че на плажа беше... Здравей! Не убива! Да, като тръгнем, че на плажа днеска беше едно северния полюс. Буквално имаш толкова студен вятър, но както и да е. После ми дойде калъфът, който спишаше, че ще дойде утре, а той дойде днес. Влизам в Roblox и гледам. И влизам в Roblox и гледам Влида Василич нов апдейт. Хора. Така хора спасиха ме. Да видя. Те си го хакнали. Добре. Наистина се надявам да се чувам. Но доколкото видях списък, че микрофона не се използва от... Така, не, ще го намаля малко, за да ми се чува гласа. Е, така го оставям. Осъзнах една грешка, която сега направих. Че YouTube да не ми хванат видеото. До ето тук ще му увеличено, а това до така, за да може да ми се чува гласа. Защото YouTube откриват музиката и ще ми го сметят. Мерси, ще ми го сметят за авторски права и... да. Хора, спасихме се. Да, виждам то, че идваш, но аз ще те... не, вече не идваш.
Така. Чао! Така хора, тръгнах си. И сега да разгледаме какво е това нещо в началото. Сега. Яка е музиката. Вау! Хора, по-яко от миналата година. Наистина. Вау! Доста е по-яко. На някакъв кораб е, вижте. Вау! Ако намеря снимка от миналата година, ще я покажа. Ага, тук се гласува за картите. А пък... Оп. Хора, да не падна. Тук е трейдинг пост. И там е пещерата майче. И да, може да се дойде на тук. Вау, хора, вижте, много е яко. Просто вижте. Ако си кача, какво ще стане? Нищо. Но тук имаше нещо. Какво е това? Това е някаква като тайна стая. Вау. И сега да видим какви чукове има. Шоп. След 15 дена свършват. Окей. Хора, но са яки. Ще си купя. Моля. Хора, вижте, този чук е 6500. До сега никога не е имал такива толкова скъпи чукове. Най-много са били до толкова до 2500. Купувам си. Няма си го купим. Ще си купя ето този. Така. Бай. Готово. И още един ще си купя. Шоп. Айде, този ще си взема. Купувам. То. Сега да си ги сложа, че не ме изберат, аз да съм бис. Не съм Survivor съм. И нека започвам да хакваме. Чайте съм да опрем нещо. Да. Готово. Хаквай. Така, хора, хванаха ни. И сега да изчакаме да ни освободят. Да. Мерси. И сега да почнем да хакваме този компютър. Не. Чао. Така, хора, сега за малко да ме хване пак биста. Само да не ми види от тук. Готово освободиха. Аз по-добре се скрия. Се замързих. И да. Отиваме да видим картите. Дали не са някакви нови... Не, Homestead избърна. Айде. Не, Homestead. Соряно. Homestead. Ей! Homestead е по-добре. Ама както и да е. Не, защо в тази карта бист? Спалнах се тук, а не тук. Окей. Сега, нека да започваме. Хаквате. Къде хаквахте, бе? Чух някъде хаквате. Че как ме замързи преди малко. И да. Важното е да запазите спокойствие, като сте в тази игра. Наистина. Най-важното е да не се гръмнете, докато играете. Така, сега трябва да намерим този. Кой е 355 ниво. А това, че един съвет от мен. Кой да спаси, бе? Значи да я спаси някой.
Ами, ти сериозно ли се криеш тук? И си мислиш, че аз няма да те видя. Както и да е. Забелязах, че не изписва вече, че вече изписва тези неща ето тук отгоре, където е. А не вече с голям надпис на екрана. Да. Това забелязах. Ето тук отгоре с малките иконки. Ги изписва. Hello, не, без това ще ги убия. Това, че да, няма да ми паднеш. Няма да ми избягаш, имам предвид. Айде, мързили са, да. Аз така се бъркам. Какво си мислиш, че освободиш ли сега? Тук на по-просто от вас ли направите? Да, но то имаше и трета. Да, видях. Видях, че отиде да освободиш, но аз взех твоята приятелка, която ще я сложа ето. Тук, може би... Да, мерси, че сме отворили вратата. Абе! Ай, че вече са съживи. Готово. Ето тук. Не! Къде отиваш са? Ама тук няма врата. Какво си мислиш сега, че не те виждам, бе? Да. Дай, че ще минеш от ето тук и ще освободиш. Не, няма. Ела ми тука. Къде падна? Тъй, хванах ли тъса? Този дето ме замързи. Вау, какъв е този звук. Най-важното е, докато играете тази игра, да не поводеете. Това е най-важното, докато играете. Да не поводеете. Сега ще го наблюдаваме и тук, да не го освободят. Да, виждам те. Не, няма да го освобождаваш. Понеже ме замрази предния път. Ти няма да го освобождаваш. Ами окей. Имаме тази, която ще я сложим. Така. Сега да започнем да хакваме компютъри. И наистина е много яко това отгоре. Защото вече не излиза с огромен надпис на целия екран, а излиза с тези малките иконки. Да. Тази АФК. И изписва и биста. А преди трябваше да му гледаме и тук от имената отстрани. И да проверявам колко са сървайвърите, да не видя имената и да видя този, който не е сървайвър. Това е яко. Сегашния апдейт. Да, верно тази АФК. И оп. Не. Ами биста ме хвана. Хора, мисля, че играта се е бъгнала, защото когато биста ме убива. Когато биста ме убива, аз се освобождавам автоматично. Как става това нещо? Хора, в Homestay сме. И... да. И нека започваме да хакваме. И забелязах, че са махнали и тук гардероба. Да си крием шкафа, де. Да, това е гадно. Наистина. Ето пак тази АФК-то, която просто стои в играта, нито играе, нито нищо. И сега да хакваме. Хора, аз мисля, че целият сървър е бъгнат. Защото сега хвана една и то... What?
Тя се освободи автоматично. А другото е, че този надпис отгоре излиза, само че на Survivor те хвана друг Survivor. Ако бистът те хване, ви хване вас, или ако вие сте бист и хванете хванете някой, просто няма да ви излезе с надпис. Ето, както сега ми излезе. Но този сървър е нещо бъгнат и просто когато биста хване някой, той автоматично се освобождава. Без друг да го освободи. Аз мислех, че това от мен, че при мен само става, но при всички е. При всички в този сървър. И този шкаф са го махнали. Хора, вижте колко по-празно изглежда тук, след като махнаха и този шкаф. Вау, да, яде, че идва. Вижте колко празно започна да изглежда, когато махат неща. И не го правят в полза на сървайвърите, в полза на биста. Което е много гадно. И да, чао. Хора. Тя ливна. Любимата ми е. Така, хора, ние сме Survivor. О, точно до компютър. Хора, биста е хакер. Наистина. Хвана ни всичките за една секунда. Сега разбрах защо става така. Просто този, който е, както ни хвана сега, просто който хване някой, който е друг бист, и този отива и го освобождава. Да. И затова, че ще ливам, защото не искам да игра с хакери. И да, и до следващото видео, довиждане, и да няма хакери. Надявам се да ви е харесало и чао! И се абонирайте, за да не изтървете следващото видео, което мисля, че пак ще на тази игра. И да, чао!